Здравейте! С това видео ще се научите как да работите с списък в LibreOffice Writer, номериран списък, неномериран, общо форматиране на параграфите и вмъкване на изображения. Виждате, зареден е готов текст, който бихме искали да форматираме. Като начало забелязваме, че в отделните параграфи има различен размер на буквите, различни разстояния между редовете и съответно не е подравнен текста. Започваме от там, маркираме целият текст, като най-бързо това става с клавишната комбинация Ctrl и A, след което избираме размер на буквите 12. Когато сме маркирали целият текст, можем бързо да форматираме всички параграфи. Отиваме на форматиране абзац, при което от отворящият се прозорец започваме да правиме настройки. Междуредията ги уточняваме да бъдат единични. Тук можем да зададем и първият ред да влиза навътре. Нека за сега да изберем автоматично влизане навътре. И съответно можем да изберем и разредките над и под абзаците, но това ще направим малко по-късно. Даваме ОК на тази настройка. Така. Връщаме се на заглавието, което би трябвало да бъде с по-голям размер на буквите. Маркираме само него. И му задаваме размер на буквите, например 16. То е с стил Bold и го слагаме в средата. Можем да добавим подчертаване на буквите. Така, сега, за да създадем списък неномериран, е нужно да маркираме тази част, която искаме да се превърне в списък. В случая, например, уточненията под различните подзаглавия. Маркираме ги. За да работиме бързо, ще маркираме всички области, които са ни нужни, като използваме клавиша Ctrl. С него, задържайки го, можем да прескачаме редове и да маркираме само тези, които ни интересуват. Така, ето и до тук. След като сме маркирали, се връщаме към инструмента за създаване на неномериран списък. Получават се тези точици отпред. Ако искаме да смениме знака да не е точици, отваряме инструмента и можем да изберем някакъв друг знак. Така, това е създаване на неномериран списък. Нека да приложим на друго място номериран списък. Например, като списък можем да превърнем тези подзаглавия за различните видове купувачи. Отново маркираме с задържане на клавиша Ctrl. Внимателно, без да го пускаме. И след като сме готови с маркирането, натискаме инструмента за номерация. Така, отново можем да маркираме целият текст с Ctrl и A, за да направим двустранно подравняване на целия текст. И остана да вмъкнем изображение и да го подравним спрямо този текст. Нека това да направим в началото на текста. Кликваме там, където бихме искали да се появи изображението. Отиваме на менюто вмъкване
и избираме изображение. Съответно трябва преди това да сме си смъкнали картинката, която искаме да вмъкнем, посочваме я, даваме отваряне. Така, активират ни се инструменти за форматиране на изображението, т.е. как да се разположи изображението спрямо текста. Можем да избереме второто, обтичане, и да преместиме това изображение в някаква посока. Съответно, другите инструменти, които можем да използваме за изображенията, е как да го подравниме това изображение, ако има други на страничката. Можем да му слагаме рамка, която да бъде с различно осветяване, можем да го изрязваме, да го завъртаме. Възможностите са най-различни. Благодаря ви за вниманието и успешна работа с LibreOffice Writer.